Мартин Златев, независим кандидат за кмет на район Аспарухово, подкрепен от Българската социалистическа партия, е при нас. Здравейте, господин Здравейте. Златев. Какви ще бъдат вашите приоритети в работата ви? Искам да се обърна към жителите на район Аспарухово. Уважаеми съкварталци, предстои да направим много важен избор за следващите 4 години за управлението на нашия любим район. Помислете. Управлението, моделът на управление, който ни беше наложен, т.е. антимоделът Николов, излъга нашите надежди за достоен живот. Празни пиар акции, съдение на дръвчета, маслинки, чимшири, които умряха. Умряха, както умряха и нашите надежди. Надеждите, че може да се промени. Аспарухово западна. Какво се направи? Направиха се толкова неща, които да сринат доверието в администрацията. Назначиха се калинки, така искам да кажа, хора, които нямат необходимия капацитет. Ето и сега работят против новата администрация. Правят се конкурси в 12 без 5, т.е. точно преди изборите, за 3 важни за администрацията длъжности, с които се цели да се бламира новата власт. Тъй като този кмет няма да бъде избран. Също така искам да кажа, че в момента има празни обещания. Обещания за направа на Аспаруховия парк в Дисниленд. Няма лошо. Ние това също го искаме. Но къде са хората? Защо хората не казват нищо как те искат да живеят? Защо не са допитани? Именно това са нещата, които трябва да се дискутират. В дискусиите се ражда истината. Дискусиите трябва да бъдат общо за всички. Аз, заедно с моя екип, представихме нашата политическа платформа още в началото на изборния процес на 25-ти. Тоест, ние написахме всичко на хартия. На хартия са нещата, които остават. Думите отлитат. Първо, какво ще направя? Ще премахна калинките. Калинките със своите назначения трябва да се изберат професионалисти в района. Второ, трябва да има място за отдих. Отдих, за да могат хората да остават и да почиват, за да могат да се дадат своя труд. Трето, искам да направя така, да обирам пред общината, че 10-15% от всички работници, които ще работят по различните инфраструктурни проекти в района Аспарухово, да бъдат назначени от района. Имаме специалисти, които чакат своя шанс. Какво друго? Трябва да се направи канализацията на къщи в Аспарухово, които все още не са включени в канализационната мрежа, на Боровец, на Ракитника. Осветлението трябва да се направи на Боровец и на Ракитника. Това са все инфраструктурни неща. Най-важното – охранителните канали. Твърдо ще държа, гарантирайки с името си, че всички мероприятия ще бъдат изпълнени така, както са записани в документите. Затова гласувайте. Гласувайте с бюлетина номер 14 за успеха на Аспарухово. Благодаря ви.